От другата дискриминация искам да тествам само да видя. Еми добре, да. Тъпка са полигони, много се разбере как. В момента го даваш желязо, така, нали? Не, аз с друго пробвам, съвсем... Желязо пак. Абе, чакай спокойно, бе, човек. Не, аз се отбелявам за видеото, не за друго. Желязо отново. Не, бе, този режим не е за тази работа, бе, човек. Исках просто нещо да пробвам, разбираш. Този режим не е за тази работа. Това искам да ти кажа. Е този режим. Пак го претъпя като желязо, съгласен си, нали? Да. Пак го дава желязо. Да. Отново го дава желязо. Отново си съгласен, че го дава желязо. Я кажи желязо още 50 пъти. Е, че казваш желязо. Желязо, нали? Това е друга машина, бе, човек. Това е версия. Коя Това е друга машина. Това е старата версия. Старата версия това. Това е старата версия. Спокойно. Другата беше... Другата сме прибрали, не е Да. Да, това е старата версия. Спокойно. Не дай толкова съживяваш. Ти Не съживяваш все едно това е стара. 4VD, един от най-новите. Не е 4VD. Golden Mask 4 Pro, Да. един от най-новите детектори. Не от най-новите, от година и половина. Един от най-добрите. Тай версия 5 сега да видим, ще може да се брондираш. Един от най-добрите, нали? Не от най-добрите. ВД е най-добрият. Кой е най-добрият? VD. Новия, който никой не е виждал още. Който го видяхме от тебе. За първи път. Да. Добре, окей. Давай сега Аз за версия 5. първи път си представям версия 6 тук в момента. Най-добрият уред на близо. Давай Версия версия 6. 5. Версия 6 най-добрия. Тя се представи по-добре тук. А Знам версия къде е 5 не баланс. ще да работи въобще, нали? И версия 5 но трябва да е балансирана. Ама ти не можа да я балансираш, бе, човек. Я дайте версия 6 сега най-добре, защото на Владо тук работи само Ама тя няма никъде най-новия уред. обявена, да. Най-новият ти уред само работи тук, той не работи, нали? И Golden Mask 1 ще работи, но го нямам. Най-стария. Добре, моя, който най-добре работи тук е версия 6, най-новия. Ами аз Ама го той го представям няма тук. обявен. Има го обявен във форумите, в Англия. А7 имаш ли? В Англия няма още 7. 7, ама ще има скоро, нали? България, ясно ли ти? А добре, да версия 7 с какво по-различен версия 6 от версия 4? Версия 7 няма разработена в момента. А версия 6 какво по-различен? Версия 6 е С направена. по-големи потенциометри вместо 5 км, 10 км. Версия 6 е направена да работи по-добре на уродено, ако те интересува. Както те са направили 4VD да работи по-добре на уродено, а 4 Добре, да ти Pro казваш, че не твоите работи на уреди и уродено. уредата не им влияе много. Нали? Аз казвам, че моите уреди могат да работят на средномилизирани терени. И на силно минимализирани и се конкурират с JPX. Напротив, на средномилизирани се конкурират, но не е на тежко. И се конкурират с JPX. Тук какъв е сигнала сега? Ти го хвана на черен сигнал в момента, нали? Аз нямам претенции, че моите уреди са дълбоки. Тоест Нямам този претенции, уред в че момента не Чакай работи. сега. Аз нямам претенции, че моите уреди работят на уродено, че са дълбоки. Ама аз също имам съм казал, претенции. че на високомилизиран терен не работите идеално моите Искаш уреди. да закарам горе на една лека почва да ми фанеш 50 евроцента на 50 евро. Нали следващия тест е тема? Искаш ли това да направим? Нали следващия тест е на лека Разбира се, почва? да, добре. Добре, окей. Добре, сега, ако искаш да измислим някакви правила, защото така много се проточват нещата. Значи правила не Значи са в момента 12,5. Golden Mask 4 Pro не хваща този сигнал. Не хваща, да. Golden Mask 4 VD, който е новия уред на Golden Mask. Фаща нещо, както и другите фащи. Твоя фаща нещо, но твоя пък с твърд сигнал на твърд сигнал на желязо. На желязото го имаш също, когато и аз правя малки махове с този. Аз ти говоря, че твой уред, когато правиш такива махове, на твой уред. Добре, какъв е изводът до момента от този тест? Че всички уреди са боклуци и не са това, което казваш. Всички уреди, включително работят еднакво този, който струва 1000 лева и той струва 1000 лева. Знаеш ли що? Защото имам бежична слушалка, това струва 1000 лева. Това струва 1000 лева. Твоя ми кажи, що струва 1860 евро. Версия 5. Струва толкова, защото се засушава парите. Грундирай го тук. Дай версия 5 и го грундирай тук. Аз ще го грундирам, но ти с Добре, този не хващаш сигнал тук, нали? Грундирай версия 5, аз после ще ти покажа Не хващаш. Повтори сигнал да видя, че не хващаш и ти, аз ще го грундирам. Версия 5. Добре. Айде. Не хващаш сигнал, дава го желязо, нали? Не хваща, да. Golden Mask 4 Pro е това, нали? Пак двоен сигнал. Двойният сигнал при мен дава монета напряко. Аз работя с маска, това го копам. Това не го копам, къде не го чуя там желязо. Значи винаги маската работи с махове, не така. Ти тестваш така, не се прави. Значи motion. Дава двоен сигнал като от желязо, защото не е угасена на земята. Напряко дава... Как ще не е угасена на земята? Ето сега ще го набава.
Добре, окей. Няма фалшиви сигнали. И го копам това. Така не го хващаш, не можеш да го кръсваш. Така го дава желязо. Значи желязото в момента въобще не го хваща. Ето. И аз по-малък и малко на желязо. Ама не, аз така търся, бе, човек, малко. Аз това желязо, аз не търся така. Аз имам по-щия по. Аз така не търся, бе, човек. Аз Аз също не търся търся. така. Правиш малко, иначе не работиш. Ето. Значи, Даже наистина, малко В тази посока не го дава, да, нали в но едната. тук като тръгнеш, Разбира се, аз точно един звук да търся и както чуя, тогава го проверявам. това е труден терен, но не мога да кажеш. Хващаш нещо, да, но... Хващам нещо, да, Но но защо, желязото не го добре, хваща. защо в тази посока изобщо не го хващаш? Ма и ти в тази посока нищо не хващаш. Напротив, Дай аз версия, говоря тях. Аз Дай говоря тях версия цели. 5. В едната посока монета напряко. Монета на два пъти я хващаш, защото той Монета това ти на обяснява. Ама Няма ама. Виж, Това са два сигнала, нали? Ама това в момента не е монета напряко. няма значение. Това е легнала отделната монета в се видява. Ще цвят. Дай един перон да видиш, няма ти го даде така два пъти. Дай нещо черно. Добре, но това никой няма да го копае. Как Аз го бе? Това се копая, бе, копае, бе, човек, как хората, никой, които бе. имат голдем, аз го копаят. Тя си имам един Ти гледаш се Добре, от тази страна изобщо не го хващаш, нали? Не го хващам. Добре, окей. От другата го хващам. Нали настъпи Я тази? да Хващам минат и сега. то хващам на ход. Значи аз търся е така. Разбираш, а ти така няма да го хванеш. Е така на ход. Ако искаш спре да ме смущаваме нещо. Това 18 километра. Ти на колко си в момента? 18, аз съм друга фискална работа. 18 километра е много добра частота. Хващаш ли сега? Не, това нищо не хващаш. То е само на точно на това място така пусти този уред. Двойният сигнал, когато не го срязва, се изцвят. Двойният сигнал се изцвят, да. Право да го знаем, нали? Значи на Nexus проблема е, че до момента в двете посоки никъде не е дал сигнал. Тук на Как ти това. дава се случка да измерва? Той се опитва да разбереш, да измучва от пръстите си нещо, за да... Да, ама каже, това е че очевидно и сега ние коректно са такива разни работи. Аз нито имам претенции, че моят уред е работи на уроден, Добре, какъв е извода от този тест? Не дай разбрах. версия 5 я грундира и тогава пак ще говорим. Дай версия 5. Той е написал, че работи в Да, и конкурира. Да, мултипериод. Сесинг, как той е написал. Дънак Джефи Хикс, хората се продават Джефи Хиксите и купуват Бристове. Хващаш ли го сега? Само в едната посока. На мен ми трябва апарат, който да спре да ми покаже какво е и ако може да го изкара. Защото много ма боли кръста да се навежда да купая. Аз апарат да склея пари не вади. И да има хватилата чанта да ти студява бирата. Титан, какво показва на този международен Просто става някакси много съвременен. Това е чист бронз, метал, аз гледах тия Да, но когато е футурен бронз, се чува малко по-особено. Сега това нещо беше мед, както нали твърдят. Значи дава фалшиви сигнали според мен, нали? Дава доста фалшиви сигнали Nexus в момента. Кое е това? Nexus стандарт МК2 дава фалшиви сигнали почти навсякъде. И не хваща сигнал, нали? Няма в двете посоки сигнал. Дава фалшив сигнал от земята в момента. 50% на 20 см не го хваща в момента. Не е грундиран, така ли? Звъни на земята. Успокоява се, да, успокоява се. Да. Но дава доста фалшиви сигнали. Нали? Това е. Не съм много за предприемливо. Не е категорично. Общо взето. Не е добре. После да се изнервя да няма пари. Като трънките много ясно. И аз сега земята по същия начин отстрани на ниско бобината. Правиш малко ли? Трябва да правиш махове. Той махове направи, той прави така, защото знае къде и прави така да видиш. Няма да има Когато удариш в храсти, звъни Nexus. Ами момченце, тази антена никога няма да звъни от храсти, бе. Той пълно със стъкли текстури, че звъни от храсти. Добре, значи само фалшиви сигнали издава в момента, така ли? Това ли ти е най-мощният модел? Nexus MK2. Nexus стандарт MK2.